Здравейте в Матине! Миналата седмица, вместо на сцената и на екрана, където обичайно им е мястото, българските артисти излязоха на улицата на протест с искане за справедливо възнаграждение за труда и приноса, който дават на българското общество. На фона на безсрамно ниския бюджет, предвиден за поредна година за култура, едно видео стана вайрал в социалните мрежи, защото нагледно демонстрира какво точно представляват 0,4% от българската култура. Видеото е на актьора от театър Българска армия Владислав Виолинов, който днес е на гости в Матине. Здравей! Добре дошъл! И здравейте и на зрителите! Радвам се, че си на гости. Иска ми се, първо, нямаш против на ти да си говорим? Разбира се, даже предпочитам. Аз също, благодаря ти. Нека започнем с това. Смяташ ли, че българските артисти бяха чути по време на протестите, които се организираха? За изненада моя, да, бяха чути. Но недостатъчно и още не трябва да се спира просто. Енергията, която се натрупа в момента, и обществената енергия и енергията в сектора, нашата гилдия е доста разединена по принцип. Като цяло талантливите хора трудно се обединяват около нещо, те са единаци по принцип. Но този път имаше наистина много голямо обединение, което за първи път, аз откакто съм актьор, си спомням нещо подобно да се случва. Ходил съм на десетки протести за всичко друго, но нашите... И не говоря тук само за актьорите, хората на културата изобщо. Много често днес ще казвам актьори или артисти, но ще говорим за всички хора, които са в областта на културата. Това са, освен артистите, които са на сцената, това са службите, които подпомагат спектаклите и произведенията да излязат на сцената. Това са работници и служители в библиотеки, галерии, музеи. Това са много голяма маса хора и не сме само ние артистите, които така са недоволни. Да, ти си напълно прав. Всъщност тези протести обединиха хора от различни гилдии, свързани по един или друг начин с културата. Значи ли това, че всъщност на вас вече ви писна? Да, значи. Значи много ни е писнало. Аз това разсъждавах, че ние понякога, артистите особено, сме малко откъснати от реалността и леко стоим над нещата. Нали? Малко ни е под достоинството да се жалваме и така и очакваме хората сами да знаят защо е необходимо да има култура. Смятаме, че това е нещо, което човек трябва да познава изконно. Просто е така, трябва да се знае и трябва хората да дойдат при нас, а не ние да им се навираме в очите. И това до някъде е вярно, но точно това доведе до това, че от 30 години ние сме най-ниско заплатените, високообразовани и висококвалифицирани хора в цяла Европа. Няма други хора, които да са толкова специалисти, експерти в някаква област с висше образование, които да получават заплата, която е 60-70% от касиер в някой магазин от големите вериги, като не искам да кажа нищо за хората в магазините за големите вериги. Аз бих работил и това, разбира се, но просто като съпоставим нещата, ни докарва до там, че да си мислим какво друго да работим. Много малко са артистите, които живеят само от творчеството си. Ти мислил ли си какво друго да работиш? Аз работя и други неща. Винаги, но пак да кажа, за артистите, които са на Раковски в София, на нас ни е малко по-лесно. И въпреки, че ние имаме пълното право да сме недоволни, защото аз първо нямам право да ви кажа каква ми е заплатата, но и тя е толкова срамна, че просто не искам да изобщо да става въпрос за това. И пак нашите са високи тук в София на Раковски. Но артистите в Северна България, която е много по-бедна от Южна България, които нямат достъп до допълнителни проекти като филми, реклами, дублаж, водещи на различни неща, инфлуенсърство, какво ли не. Тук в София пак имаме някаква възможност да работим нещо допълнително. Аз лично, прямо дълги години съм работил и като преводач. Това ми е любопитно. Обичам езика и превеждам от английски, но само техническа литература и юридическа и така в смисъл художествена не толкова. Работил съм и като преподавател в школа за деца. И какво ли още? Почти няма артист, който да се издържа само от професията си в България. Като казваш, че за актьорите в София е може би малко по-лесно, ми се иска да потърся мнението ти не само на актьор, но и на баща за нещо, което сподели твоя колега Димитър Николов в Шаблата покрай протестите в Пловдив. Той разказа история за това как децата му много се чудели защо баща им като висшист не получава заплащане като за висшист.
Ти какво би отговорил като родител на такъв въпрос, ако го получиш от детето си? Все още не знам. Моето дете в момента може да ме пита но точно за това излязохме на протест, защото не искам и моят син да се бори с същите проблеми, с които се борим и днес. Тук покрай тези протести, аз от много години съм си мислил защо е необходима културата и изкуството. Може би трябва да направим едно разграничение между двете неща. Те не са едно и също, макар че се припокриват в голяма степен. Изкуството е част от културата. И то е вътрешна потребност на човек да твори. То затова идва корена му изкуствено, създадено от човека, сътворено. На английски също арт, от artificial идва. Това е нещо, което се сътворява. И това е някаква вътрешна потребност на човека да твори и съответно пък консумиращите изкуството, това е някаква тяхна вътрешна потребност да го консумират. Бих отворил една скоба, ако мисля, че би било интересно да се чуе това. Това са думи на Леон Даниел, разбира се, няма да ги цитирам точно, големия български режисьор. Той казва, когато един лъв е гладен, той ще изеде сърната, която тича до него, или антилопата. Но ако е сит, до него могат да подскачат всякакви животинки, той няма и да се мръдне. Същото е с всички зверове и животни. Те действат, когато имат инстинкт, когато имат потребност да вършат нещо. Човека е много алчно същество. На него не му стига това, което той има, той иска нещо повече. Не му стига това, че ходи по земята, иска и морето, прави лодка. Не му стига и морето, иска да отиде във въздух, прави и самолет. Не му стига и самолето, прави космически кораб, качва се на Луната. А човек е много, много любопитно същество. Аз обожавам любопитността в човека. И всъщност изкуството е точно това, излиза точно от там, от тази необходимост да се докоснеш до чуждия вътрешен свят. Защото ние колкото и да е важно за нас да сме сред общество, сред други хора, да комуникираме, да споделяме емоции, толкова и сме самотни в разбирането. Сега аз го наричам когнитивна самота това. Yeah. Защото ти виждаш това кафе и казваш, това е цвят кафяв. Но аз как го виждам? Аз може да го виждам като синьо. Но още като съм бил бебе, се ми казали, това е кафяво. И ние го виждаме по различен начин, но го наричаме, не знам дали стана ясна. Разбрахте, да. Но ние сме самотни в изпитването на света. И изкуството е начина да се докоснеш до вътрешния свят на някого. Като видиш картина, реалният свят ти си го виждаш така, както виждаш. Като видиш картина, виждаш как вижда света друг човек. Като чуеш музика, ти чуваш как друг човек чува света. Театър е още по-комплексно изкуство. Там пък ти се преживяваш с някой от героите, изпитваш някакви емоции, някакви ситуации, които няма къде другаде да ги изживееш. Ти сядаш в салона и ставаш Хамлет за няколко часа, докато гледаш Хамлет, как един човек се прави на Хамлет. И това е много уникално в изкуството, че всъщност в есенцията си това е едни хора, които се правят на нещо и едни хора, които им вярват. Това е театър, в основата си е това. Аз се правя на нещо, ти ми вярваш. Още от древността, когато един се е правил на мамута, други се правят как го убиват и другите гледат, нали, наоколо. Та изкуството, това оттам тръгна цялата ми голяма скоба, изкуството е, ние имаме собствен вътрешен сърбеж да творим и ние го начесваме като творим, а зрителят той има нужда да го консумира. Затова ние не се занимаваме толкова в този протест с темата изкуство, а с култура. Yeah. Културата е нещо много по-общо. Тя е общи обичаи, ценности, разбирания на група хора. Културата е цимента, който прави едно общество. Заедно с образованието, в крайна сметка, тя стои в основата на националната сигурност дори. Да. Валю Ганев каза нещо много хубаво, защото аз пак казвам, на тази тема съм разсъждавал от години, но така радвам се, когато някой по-умен човек от мене ги каже по-простичко, защото простичко казаните неща звучат по-добре. Той каза, че и това е така, колкото по-малко една държава заделя за култура днес, толкова повече ще й се наложи да заделя в бъдеще за образование, за здравеопазване, за сигурност, за военни, за чистота и за всичко друго. Културата не е, когато кажем култура, нали, не бива да се мислим хубавата рокля и смокинга и училцата на балкона на операта. Културата не е само да отидеш на театър.
Културата не е само да кажеш благодаря. Културата не е само да се усмихваш, когато... Или да не скачаш веднага на бой, когато някой те погледне. Или не. Може би хората трудно биха осъзнали културата колко важно нещо е и трудно е да се обясни, но много лесно може да обясним какво е липса на култура. Липса на култура е когато режат жените с макетни ножчета и ги тъпчат в куфари. Липса на култура е насилието над животните, насилието въобще, пияни другирани шофьори, които не газят по пешеходни пътеки и тротуари, веселите балони, които продават на децата ни в училищния двор. И това са само част от, много малка част от примерите за липса на култура. И точно за това ние в този протест, формалният повод беше наистина срамно ниския бюджет за култура в България, но големия повод и голяма дългосрочната ни борба е в това политическата класа най-после да осъзнае защо е необходима културата и да спре да я неглижира. Винаги, ако сте забелязали, когато се формира правителство, последното министерство, което се определя кое да бъде министър, е културата, защото това няма значение. То е разменната монета. Така е, да. И това е голяма грешка. Не е случайно, че в световната история златните векове, които държави са имали златни векове, винаги са били в Те винаги са били белязани от голям културен разцвет. Точно така. И стъпва на това. Включително когато мислим за нашата история, двата периода, с които ние се гордеем, Златния век на България и Възраждането, това са все моменти на голям културен разцвет. И културата е това, което прави от... Ние иначе, ако нямахме култура, щяхме да сме просто едни хора, които живеят на едно и също място. Културата включва езика, културата включва мисълта за общото, за единство, за общност. На мен ми е писнало от това всеки сам си преценя. За мен това е най-големият враг на нашето общество. Всеки сам си преценя и безразличието. Това са двете най-големи болести на нашето общество. И ако нещо убие България след толкова години, когато сме оцелели какво ли не, то ще не убие точно това. Защото ние толкова години робство, нали, робство, както го казва Вазов, иначе ясно, нали, че роби друг, да не влизаме в тая тема, но ще го нарека робство. 500 години османско, 200 византийско. Ние сме оцелели, защото сме запазили културата си, езика си, обичаите си, ценностите. Това ли стои в основата на слогана на протеста? Народ без култура, народ без бъдеще. Искам и си да му обърне малко повече внимание, защото като че ли този слоган остава малко в периферията, а пък той е достатъчно ясен, красноречив и обяснява ситуацията с думи прости. Така е, да. Ние минахме през различни варианти и всичките бяха верни. Народ без култура е просто племе. Като просто, нали, двояко в случая. Е просто племе и просто племе. Да. Гледах едно видео на Сашо Кадиев, който пък каза, народ без култура е маймуна. Да. Или стадо. Не, че сме ги отхвърли тези, но народ без култура е народ без бъдеще се наложи така като единен слоган на целия протест. Между другото, искам да отбележа нещо много важно. Освен, че на протеста дойдоха много хора от цялата страна, бих се опитал да ги изброя, но ще пропусна със сигурност някои, но дойдоха от Пловдив, Варна, Плевен, Хасково, Благоевград, Търговище, Враца, Видин, Габрово. Това са част. Русе, разбира се, ще пропусна. Със сигурност има поне още 7-8 града, от които дойдоха, от различни културни институти. Дойдоха много хора. Но най-хубавото за мен, което се случи, беше, че се включиха много студенти по изкуствата. Включително, аз оттам тръгнах пак с моите скоби, включително визията, която заля социалните мрежи, логото и тези червените и плакатите, и жълтото като слънце, което е. Това са проекти на студенти по изкуствата, студенти в класа на Веселин Шурелов и Елица Георгиева. Те са сценографи, много известни, много добри български сценографи и преподаватели в академията. Техни студенти измислиха тези визии. Наистина това е много ценно, че и младите, т.е. студентите, че се включиха с нас. Така е, това показва, че става дума за едни млади хора, които са готови да се борят за бъдещето си. И че има бъдеще. Да.
Новата заповед на министър Кръстев, обаче, самият той каза, че има утвърдени нови разходни средства, които би трябвало да позволят на директорите на културните институти разумно да увеличат заплатите на служителите. И на мен ми се иска теб да те попитам, като човек от тази сфера, какво означава разумно увеличение? Той има предвид разумно в рамките на увеличението, което е на субсидията, която е на единия разходен стандарт, който е увеличението е 25-30%. Тоест, разумно в тези граници. Но искам да ви кажа, че заплатите ни са такива, че дори 25-30% пак ще бъдат крайно недостатъчни. И тук не говоря за нашите заплати за Раковски. На протеста излезе една дама от филхармония. Сега да не объркам. Сега, наистина, толкова много хора говориха и се изказаха, че ми се губи. Със сигурност беше музикант, защото ми направи впечатление музикантите. Те учат от 5-6 годишни деца. Тя беше дама в зрялата си и даже така, в съвсем след зрялата си възраст на човек и творец. И спомена някаква заплата от порядъка на 800 и нещо лева. И това е човек, който цял живот е учил. Нали знаете, че ако... Сега пак не искам да разделям обществото и да настроям някого, но ако загубим днес, ако изведнъж всички шофьори на автобуси, примерно, изчезнат или всички касиери, след 3 месеца ще има други. Да. Ако един музикант изчезне, ще има след 20 години музиканти пак. Просто, ако всички музиканти изчезнат, искам да кажа, след 20 години пак ще има музиканти. Това не е нещо, което става от днес за днес. Културата, ползите от културата не са нито незабавни, нито чисто финансови. Нещо, което нашия министър на финансите се опитва неговата теза е такава. Искам на среща да видя и аз резултати. Резултатите от културата не са тези. Аз, между другото, нека да подчертая дебело, това не е протест срещу конкретна политическа фигура или партия. Аз наистина разбирам даже тезата на министъра на финансите. Неговата работа е да пести пари. Така е. Работата на нашия министъра на културата е да убеди финансовия министър, че точно от култура пък не трябва да се пести, ако не искаш после да пестиш от всичко друго след време. И аз разбирам, че не е негова работа, т.е. проявявам разбиране към това, че не е работа на министъра на финансите да разбира от култура. И ето затова ние излязохме и ето затова ние няма да спрем да излизаме, докато не осъзнаят колко важно нещо е културата. Тоест ние тук не говорим само за нужда от по-адекватно финансиране, говорим за нужда от възпитаване на много по-добро, както ти казваш, осъзнаване на ползите и необходимостта от култура, за да продължим да съществуваме като адекватно общество. Въобще като общество. Пак казвам, ако няма култура, и тук не говоря театър, затворете, не дейте, но ако затворят всички театри, няма да изчезнем. Но говорим за културата изцяло. Ако нямаме култура, ние няма да имаме народ. Няма да имаме бъдеще, буквално. Просто това е... няма какво изобщо да се говори за това. Това е постулат, аксиома. Ти би ли се опитал да разубедиш сина си, ако някой ден ти каже, че иска да се занимава с култура и изкуство? Не. Това е много хубаво. Не. Аз често казвам, много вярвам в поколенията и след мен. Аз съм от едно поколение, което е точно между стария строй и сега новото време. И защото аз съм роден 81 година и съм от всъщност последните първолаци в стария строй, последните пионери. Чавдар, тъкмо ще я ставам пионерче, когато падна строя. И съм възпитаван и в тези времена и виждам и новото време. Виждам много плюсове на новото време и най-вече оценявам тази свобода на младия човек днес. Нещото, което му липсва на младия човек днес е страха и понякога, за съжаление, респекта. И просто трябва да се намери баланса между това хем да са младите хора да са свободни в мисленето си и желанията си, хем пък все пак да проявяват някакво уважение към останалите по-голямо. Не говоря за всички, има прекрасни. Аз наистина много вярвам, че тези след нас са много по-добри от нас. Моето поколение има тази важна задача да направи този мост между тези преди нас и тези след нас, защото разликата е наистина
просто е огромна. Веднага можеш да видиш кой е бил в казарма, кой не е бил в казарма. Кой е живял по време на комунизма, и когато партията решавала как да мислиш, и кой живее сега, когато пък никой не може да му каже нищо. И не го интересуват никакви правила. И сам си преценя. И сам си преценя. И затова смятам, че нашето поколение има тази тежка отговорност. Дойдох в това време, до сега можех да обвинявам аз поколенията преди мен, че са ни докарали до тук. Сега вече аз съм този, който ще бъде за обвиняване, ако си затрая и ако сина ми се бори с същите проблеми, с които и аз. Какви са стъпките от тук нататък? Говорите ли за нови протести, ако нищо не се промени, ако този протест просто си остане така във времето? Да, разбира се, тази енергия, която се е натрупала, не може да спре. Значи веднъж като се отпуши положението, за да докарат хората на културата да бъдат възпирани от полиция. Между другото, самите полицаи ни казаха Звучи това. малко парадоксално Да, това. самите полицаи казаха това. Те стояха в шок и казаха, ние сме свикнали с футболни хулигани, с политически, с провокатори, с какво ли не. Никой не съм вярвал, че трябва да възпирам хората на културата да влязат в Министерски съвет. Така да няма да се спре до тук. Истината е, че този протест вече си има своя отзвук. Постигнахме доста споразумение с Министерството на културата. Министър Кръстев ни прие на разговор контактна група. Бяхме представители на доста различни от сценичните изкуства. Истината е, че сега аз виждам някаква надежда, защото това, което е днес, просто е изкристализирал гняв в продължение на 30 години, който се е трупал. Но аз виждам надежда в това, че първо, че нашия премиер сега е академик Денков. Това е, знаете, един от топ учените на света, изключително възпитан и интелигентен човек. И вярвам, че ако ние стигнем до него и говорим с него, мисля, че той би разбрал. Знам, че той има много други проблеми сега, но е време да обърне внимание. Ако той не го направи, той язък му за академик Лъка. И също така и министъра на културата в момента също е много, много адекватен човек от средите, един от много добрите директори на театри в България, Пловдивския театър. Знаете на какво световно ниво е. И той го докара до там. Така че вярвам, че ще има ползи. Ние декларирахме готовност да работим с Министерството на културата в посока да убедим Министерството на финансите защо е необходима културата и защо трябва да се имаме нужда от култура? Ами аз ви го казах. Ако не искаме да живеем в държава, в която хората мислят само за себе си и всеки сам си преценя, единственото оръжие срещу това е културата, възпитанието, образованието и науката. Това е едно и също нещо. Културата, не е културата в смисъл на театъра, тя събира всички тези неща. Културата съдържа и езика, съдържа и образованието и възпитанието в себе си. Така че, когато говоря за култура, пак нека да не ме разбират хората само за театъра, само сцената или само артистите. Не, говоря общо за културата. В крайна сметка Министерство на културата не е Министерство на театрите или Министерство на актьорите. Какво си пожелаваш да се случи на българската култура през следващата година? Пожелавам си... Това е много хубав въпрос, не знам. Защо не съм си замислил до сега? Какво си пожелавам? Пожелавам българската култура да продължи да постига висотите, които достига, да достига до все повече хора, включително и в цяла Европа. Пожелавам хората, които се занимават с култура, да бъдат по-уважавани и пожелавам на цялото ни общество да бъде по-културно. Иначе на нас конкретно по-високи заплати. Пожелавам ти всички тези желания да се сбъднат. Кога можем да те гледаме на сцена? На 14 имам Железния светилник, където играе Лазар Глаушев и отново водя протести там и борби. И на 22 отново Сирано дю Бержерак. Мисля, че ги казах наизуст, което ме изненадва. Аз не ги помня, гледам си календара по принцип. Влади, много ти благодаря. И аз много благодаря. Беше много приятно да си поговорим. Пак ще дойда. Ама не за протести, за нещо друго. Добре дошъл си по всяко време. Надявам се по все по-хубави поводи да се виждаме. Ще, аз вярвам, наистина. Желая ти много весели празници, пълни сцени и много по-голямо оценяване на културата в цялото ни общество. Благодаря. Аз ви пожелавам същото, защото
този протест не е само за нас, той е за вас, за всички вас, за България, за бъдещето, за децата ни и за нас като нация и народ. Да ви пожелавам същите неща. Нека да живеем в един по-културен свят и една по-добра България. Много ти благодаря. И аз благодаря.